Я гледай прасето там, върти се. Сега ще събори фигурите. Ще му отидем с прасето. Той главата си го държи. Прасето главата. Ой! Много се върти за... Скерла. Така е, който иска да иде, трябва да шепа така, брат. Да. Не само като тебе да кара ония белия бус и да седи на място. Мързи да дадеш един изорвар дърва. Ама ли, Елена? Ама ли? Ова. Ама ли то с пръстовица? Не знам, не ти се каже. Изясно ушите, бе. Ушите? Да. Ей, сега с малко. Да го опиша. Тук трябва да опърля устичката му, устичката. Връщ. Муцината, муцината. Се керми. Ей.